Също така за всички оригинални гости, за всички тарикати специално. Още веднъж искам да кажа на нашия домакин да е жив и здрав, че наприе в тази готина палатка номер 24, да е жив и здрав домакина, оркестъра. Още веднъж добре дошли клуб Арбанаси, град Пловдив, палатка номер 24. Шеф е да си жив и здрав на здраве. Бити ви репортерите, снимай. Той ще остане за спомен. На здраве на всички гости. Да здраве, момчета, за секторке продължаваме финално. Заклевам се, брате, че те обичам, без теб не мога да живея. Айде, ласко! Душата моя празно е, знай, така ще ма за този живот. Заклевам се пред теб, че те обичам, без теб не мога да живея. Душата моя празно е, знай, така ще май за този живот. Обичам те завинаги, обичам те до гроб ти води. Обичам те завинаги, така ще бъде, запомни. Някой да сметна, ако може, за нашия скъп колега Тим Сама. Я ще ме права. За здраве, момчета. Добре се чувствам винаги, душата ми причинява да страдам все по-вас. Качвам се в моя чин, загубвам себе си и мислите си да страдам все по-вас. Айде, сектор Г, какво искате от моята душа, да не ми дадо твоето сърце, очите ме гледате и ме мъжете. За моя брат наскоро се говорите. Какво искате от моята душа, да ми дадо моите пари, очите ме гледате и ме мъжете. Ама за моя брат защото се говорите. До живота преуспявага злато и пари. Всичко е за вас, всичко е за вас, всичко е за вас.
Добър камаз, добър камаз. Какво искате от моята душа? Да не ви дава моето сърце. Очите ме гледате и ме лъжете. За моя брат Каска се говорите. А какво искате от моята душа? Да не ви дава моите пари. Очите ме гледате и ме лъжете. За моя брат Пежо се говорите. Я ще ти чуя. Защото специално продължава на следващия подруг. От понеделник нямам сини, че ме прана Акерма, че ме бежа от Барвалея, шумате ба. От понеделник нямам сини, че ме бежа разбери, че ме прала Акерма, че душата ме боли. Беден, беден, и нашия Пежо безуден с Мерцедеси и с БМВ-та. Ама преживяваме до зори, о Барвалея, Зоралея. Живи и здрави да сте, колеги! И така даваме думата. Кой е? По разписание, кой е? Да. Najlađe. Пежо, ти си? Айде, по график идва мой ред.